Здравейте, приятели! Днес искам да ви прочета от моята стихосбирка малки откази. Това ще бъде първият ми епизод на моят подкаст, Михаилс подкаст. Ще се радвам на обратна връзка. Дали звука е на ниво, дали аз се справям добре. Нека да започваме. Когато ти се спи, а не искаш да спиш, твори. Посвещение. Посвещавам тази стихосбирка на моите приятели, семейство Колеви и семейство Михайлови, на нашето скъпо семейство Тодорови и на моите скъпоценни баби баба Галя, баба Ганка и баба Бистра. Помниш ли росата, поръсена по току-що окъсената трева? Помниш ли как се стъпвахме боси по меката земя? Помниш ли ярките залези, огрени в прекрасното дълбоко море? Помниш ли лозята, по които падаше лек есенен дъждец? Помниш ли ангелите, падащи към нашата прекрасна земя? Помниш ли вековните светли гори? Помниш ли нощите с седещи ярки звезди, които гледахме на голямото озарено небе? Помниш ли как яздихме срещу вятъра и ти се смееше с пълен глас? Обичам да ходя по златните топли песъчинки на плажа. Обичам изгрева играещ с сините дълбоки вълни. Обичам прекрасния горещ пясък, по който тичаме до морето. Обичам борния огън, летящ от камината. Обичам залеза, огрян в твоите пъстри очи. Обичам летните прохладни дни. Обичам снега, покрил рохката земя. Обичам да усещам вятъра, как гали лицето ми, когато язя. Обичам красивата пъстра дъга, огряна над зелените гори. Обичам да ходя бос по зелената трева. Ти си като лебед, носещ се над вълните на безкрайното дълбоко и необятно море. Ти си като ангел, гледащ към изгрева, сияен и огрян от топла и ярка светлина. Ти си като бялото перо, което рисувам с което рисувам своите безкрайни картини. Ти си като мастилото, с което създавам различни цветове. Ти си като факлата, която гори вечно в магичната звездна нощ. Ти си като залеза, изкрящ върху безкрайния танц на разпрените вълни. Аз съм всичко и нищо. Аз съм вселената, в която живеят милиони светлини. Аз съм отговорът на всичките ти въпроси. Аз съм цветото, което подминаваш с напрежение всеки ден. Аз съм светлината в мрака ти. Аз съм Божия син и селянинът, който копае градината си, за да се нахрани. Аз съм частица от Всевишния. Аз съм всичко това. Нека сърцата ни се докоснат. Нека душите ни се видят и затанцуват своя безкрайен танц. Нека любовта ни запомти в звездната нощ. Тук забелязах, че имам печатна грешка в книгата.
поне така си мисля, стиха, в който има печатна грешка, се казва лято. Ох, лято, обърни се при мен, ох, лято, ти толкова желан, ох, лято, ти толкова чакан и мечтан, ох, лято, ти, твоите прохладни нощи, ох, лято, ти, дето съхраняваш нашите спомени, ох, лято, своите нежни прегръдки утешават, ох, лято, колко ми липсваш. Ето тук мисля, че имам печатна грешка, защото как изведнъж нежни прегръдки утешават. Може би съм препуснал нещо, което да напиша. Но на следващия тираж ще го погледнем с нашата редакторка на издателството, за да преценим. И ето за финал, за първи епизод, едно любимо мое стихотворение ще прочета. Обич чиста, съкровенна, обич детска, ръковерна, кажи ми на къде ти излетя, обич некърнена, в тайни одобрена, готов съм за промяна и само се върна. Това така завършваме първи епизод. Надявам се да ви е харесал. Ще се видим скоро пак.